Гледайте мача от втора Бундеслига. Гройтер Фюрт Санкт Паули. 19 август събота от 14. По Диема Спорт HD и Диема Спорт 4K. Плимут вече опроверга скептиците и показа, че мястото му е в Чемпионшип. След домакинския успех на Хъдърсфилд, следващото препятствие на Хоум Парк е от свръхвеличина. След предишното си изпадане, Саутхемптън трябваше да изстрада половин десетилетие далеч от елита. Този път решимостта на светците за бързо завръщане е завидна. Гледайте Плимут Аргайл Саутхемптън. 19 август събота от 14:30 по Диема Спорт 2.